където всичко се купува с мана. Глей колко има, нали Ти си, колко има. ви сте мана милионери, бе. Какво става, момчета? Нищо, да видим за PlayStation. PlayStation. Ми ето вече сега имаме нови. Имаме Pro. Имаме две прота в момента. Имаме един Slim даже. Два Slim-а, като вървят с джойстици. 240 евро е прото с един джойстик. Мале, много пари, бе, брат. Да, сравнение. Имате ли петичка? Петичка имаме. Тук са чисто нови петици на 560 евро са. С 2 години гаранция. Всичките тук вървят с една година гаранция. С мана точки имаме си мана магазин тук, където всичко се купува с мана. Глей колко има, нали Ти си, колко има. ви сте мана милионери, бе. Добре, ето вижте тук какво има. Давай да берем всичко тук. О, сабичка. Мале. Давай един PlayStation. PlayStation, брат. PlayStation, брат, не мога да си купиш с мана точки. PlayStation. Не може. Виж, тук имам няколко милиона мана точки, бе, на къв се правиш, бе. Давай PlayStation. Давай го PlayStation. Дам си го, бе. Ще се гавра аз тук с това. Давай.